Сега може да говориш. Събрали сме се, лампата свети Теодоси. Събрали сме се да почетеме тези момчета, които постигнаха един доста сериозен успех. За първи път, първо станаха първенци на София, което е много, много сериозно нещо. Защото... София конкуренцията е най-сериозна, има най-много клубове, най-много училище, тъй че наистина постижението им е много сериозно. След което отидахме с огромна радост на републиканско. В град Перник. Не ни биха, напротив, ние бихме. Показахме на всички, че в София се играе баскетбол и не само в държавните училища, но и едно малко част училище може да покаже своите възможности. Момчетата се представиха на много високо ниво и заслужено влезнахме в четворката на България, което също никога не се е случвало. Столичен отбор. Юле, ще връчи купата на капитана на отбора. Заповядай. Дай купата на Чопчо да разгледа. И имаме още една награда, която се присъжда на Андрей Петков за реализатор на турнира и от Министерството получава стипендия в продължение на 10 месеца. Браво, Андрей! Специална награда за целия отбор, която Ицо ще връчи. Само искам да видите как се казват отборите. Отборите са Карамел, както се казва любимото перничко заведение на нашия отбор. Още веднъж аплодисменти за всички. Да ги снимам аз веднъж.